Европейският съюз вероятно няма да налага санкции върху руската ядрена енергетика заради България. Това съобщи днес брюкселското издание Политико. Комисията готви нов шести пакет от санкции и мерките вече са обсъдени през уикенда на среща с висши дипломати на страните членки. На тях е станало ясно, че Полша и Балтийските страни имат предложение за санкции върху ядрената индустрия, но то едва ли ще бъде прието. България е един от трите най-големи износители на електрическа енергия в блока, но един от основните източници, АЕЦ Козлодуй, е строена по времето на комунизма и поддържането на системите и до голяма степен зависи от руски резервни части. При евентуално спиране на АЕЦ Козлодуй ще пострада не само страната ни, но и целите Западни Балкани и Гърция, които успяват да балансират своите електроенергийни системи благодарение на износа от България. Междувременно стана ясно и че 5 страни от Европейския съюз, сред които Полша и Ирландия, искат налагането на общо ембарго над вноса на диаманти от Русия. Това съобщи Reuters. Според страните вносителки на искането, забраната трябва да бъде част от новия шести пакет санкции над Москва. Руската компания Алроса е най-големият производител на необработени диаманти в света и отговаря за около 30% от световния оборот на ценния минерал. Преди войната продажбите на компанията се оценяваха на над 4 милиарда долара годишно. Евентуално ембарго ще навреди най-много на Белгия, защото диамантеният бранш на страната дава цели 5% от нейния експорт. Белгия обработва диамантите и ги препродава из целия свят. Само преди няколко седмици премиерът Александър Декро обяви, че забраната за внос от Русия ще бъде огромна загуба за страната. Но според източници на Reuters, местното правителство е решило да не налага вето на такова предложение, след като президентът Путин обяви частична мобилизация и одобри провеждането на референдуми за присъединяване на суверенни украински територии към Русия. Британската национална валута започна седмицата с срив от нови 5% след поевтиняването си от 3% в петък. Така лирата достигна до рекордно дъно от 1.035 щатски долара в понеделник сутрин, преди да се стабилизира на нива от около 1.06 щатски долара. Причината за пропадането се крие в обявените в края на миналата седмица планове на британския министър на финансите да намали допълнително данъците в кризата и да финансира дефицита в хазната с нови дългове. Те се оценяват на около 45 милиарда британски паунда. Реакцията на пазарите бе очаквана заради критичния момент на енергийна криза в страната. Лондон смята да похарчи около 150 милиарда паунда за субсидиране на домакинствата и бизнес за сметките за електроенергия и газ, докато местната централна банка систематично вдига лихвените проценти в опит да се пребори с инфлацията. Сривът оплаши допълнително инвеститорите, които потърсиха убежище в долара, а слухове твърдяха, че е възможно английската централна банка да започне спешна интервенция в опит да спре пропадането. Сред възможните решения е ново рязко повдигане на лихвените проценти до 3,75. Това би изпратило сигнал до пазарите, че банката ще защитава лирата при всички обстоятелства. Цените на петрола се понижиха за втори пореден ден на търговия заради страха на пазарите, че предстои глобална икономическа рецесия. В понеделник фьючерсите на световния бенчмарк сорта Brent се търгуваха на цена от под 85 долара за барел, като определени ноемврийски сделки стигнаха до нива от тези преди войната в Украина. Американският суров петрол дори потъна до цена от малко над 77 долара за барел, каквато не бе виждана от 6 януари. Допълнителен натиск показват и оскъпяването на щатския долар, процес, който традиционно ограничава търсенето, тъй като петролът става по-скъп за вносителите. Повишаването на лихвените проценти в целия свят, включително и в САЩ, пък допълнително затяга икономическите процеси, води до ограничен растеж и ниско потребление. Американският технологичен гигант Apple обяви в понеделник, че ще произвежда новия си флагман iPhone 14 в Индия. Новината следва информацията, че компанията смята да премести поне част от производството си извън Китай до края на годината. Новият iPhone бе показан на събитие по-рано през този месец и според Apple новият модел ще е фокусиран върху представянето на повече сигурност и безопасност, вместо върху лъскавите нови технически спецификации. Анализаторите от JP Morgan обявиха, че очакват Apple да премести поне 5% от производството си в Индия до края на 2022 година. Страната е вторият най-голям пазар за смартфони в света след Китай.